Както знаете, аз карам ето тази марка. Тъй като госпожицата е фенка на друга марка, Аз карам това. отиваме на BMW събор. Аз съм щастлива. Тъй като това е модерна кола и тази врата не се отваря, госпожицата трябва да ми отвори, за да мога да вляза. Модерни технологии, бе, какво да ви кажа? Ама работи вратата, нали? Отваря се, нали? То оставаше и това да не работи. Това BMW е ръчка и Кристо каза, че с лявата ръка не може да сменя скоростите. Аз бях казал, че нямам проблеми да идем с аудиото по принцип. Тяхме да се откоряваме. BMW събор, отиваш с Ауди, щеш да е атракция. Абсурд да отида. BMW събор. С Ауди! Аз за какво си купих BMW? Да отида на BMW събора с моето лично BMW. Смисъл, няма как да допусна да отидем с Ауди. Ще на голята ми излагация. И това е марката. Малко да те ядосва, ама в живота трябва да има неща, които да те ядосват, иначе ще е прекалено спокойно, ще е скучно. Малко да я покажа на света. Не, че достатъчно хора не я видях как ми френен фрис, но винаги има на къде повече да видят хора. Реално погледнато искаш да кажа, че я стигнем до този BMW събор и я не с тази кола. Няма да се притеснявате, звяра ни докара. Гледайте какво става, само BMW-та, братче. Тук там е Opel, Hyundai, дошли са и с Golf-а. Аз как да дойдем с аудиото, ама тя не. Най-хубавото дойдохме с BMW-та. Вече сме вътре, даваха ни гривни и също така и участие за томбола за BMW. Ако го спечеля, ще го подаря. Не, няма го подаря. Нямам никаква идея, ако ще го правя, но да. И да стартираме празника, наречен BMW събор. Пилота на Monster Energy. Голямата привилегия за BMW клуб България. Кевин Пишкоти, унгарския шампион по дрифт. Дава старт на този страхотен неделен празник. Съпровождан от българските тигри, най-добрите дрифтери, Добромир Луканов, Цветан Радев, Нетко Боевклиев, Павлин Пенев, Мартин Николов, Мартин Конов, Пламен Филипов, Габриел Минков, Емил Петков, Искрен Никнатов, Йордан Илиев, Борислав Терзийски, Никола Томов, Виктор Атанасов, Виктор Дилов, Александър Петров, Стефан Сашев, Нетко Музачиев, Александър Язов, Сергей Бакран, Боян Деков! Бяла тениска, Сара черна. Кристо много иска да се пусне на дрифт таксито, но така и не намерихме. Кари, тя не намери къде е, защото те изпращат от един край до другия. Да. Само я мотаят и поне е разбрала къде се пуска томболата за BMW-то за спечелването. Може си отида с BMW, да я разнем. Сега специално живота, все пак имаш мен, така че ни чудно да изтеглят. Да, така е. Тъй като на дрифт таксито не се качихме, защото е 40 евро, а на мен не ми се дават за 2 минути 40 евро. Айде, имаше огромна опашка. Тя взехме за пиене нещо и си поръчахме и пица, която ще е готова след час, защото много е натоварено явно и не мога да смогнат. Има супер много хора, всеки иска нещо да хапне на обяд. Целите сме черни, лицето ми е в гуми, не се оплаквам, яко ми, ама вечерта яко търкаме. Виждаме някакви известни личности. Бринци. Намернахме Даниел Хаха. Ембата. Ембата, да. Май други няма. Ние. Извиня. Тя, извинявам се, аз не съм известен. Да бе, Аз направо съм пръскам. просто съществувам. Кристо много е въодушевена от Беата. Кристо се снима с Беата, ето тук ще ви сложа снимки, където си я направила и където си я харесала, защото я снимах аз. По принцип, като я снимам аз, тя не харесва. Отидох при нея и викам, благодаря за подкрепата, викам, коментирам един мой клип в Инстаграм. Тя вика, ти си момичето от мола, викам, да. И беше много яко, в смисъл супер много и се кефя, така че
Главно беше някаква сбъдната веща. Много, кой имаме? Много умнички, бе. Да. Много ме напекло слънцето и умничките ми са показали още повече, отколкото по принцип са. Би трябвало сега да има почивка към 1 час. Капваме, след малко, като не станат готови пиците. Не знам каква точно е програмата. Знам, че после ще трябва да теглят томболата. Искайте палци, да съм спечелил вече. Беше Audi, бих го спечелил, ама сега BMW няма го спечеля. Точно, че не харесваш BMW-те, не си фен, точно сега ще го спечелиш. Ако беше Audi, нямаше да го спечелиш. Ще видиш? Възможно е. Помнете ми думата. Взехме си пицата, като след 2 часа беше готова. И сега ще хапнем. После май ще погледаме малко какво се случва. Ще трябва да има дрифт май, не съм сигурен, не знам какво трябва да има. Рейсинг и някаква програма. И да, това е за сега. Хапваме, защото сме умрели от глад. Как са стели пицата? Да. Я. Хапни, мама. Ядем ли? Хубаво ти е душата. Ме масах да си стигна парчето, хората ще паднат. Хубаво ли? Мале, как се отцапа? Изядахме пицата. Беше вкусна, беше файн. За тези пари, които са Ставаше. Ставаше. Но така ли, че последно време и вчера ядахме някакви чипсове, защото бяхме навънка, излизахме, бяхме на рожден ден. Задоволим глада още повече с ни понички и си взехме понички и сега отиваме вече наистина да гледаме обиколката и какво се случва, защото чуваме, че колите профучават и реално погледнато минават по пистата. Не знам какво точно, какво точно правят, ама правят обиколки на пистата и... Да. Нямам никакъв проблем, абсолютно. Става сложно, чакайте, много българи станахме тука. Кристо ще е най-щастливата, Беата я викна да се снима в влог. Наистина ли? Супер! Много благодаря. Моля, няма проблеми. На мен също успех с Бога. Благодаря! Кристо спечели някакви Ще неща. ми да от тази страница по-удобно. Добре. Я, какво си спечелила? Имам две кърпи, имам такава, имам и още една. Едната е за стъкла, едната е за боята, де факто, за колата. Спрей за джанти, освежител за въздух за колата. О, имам връзки! Трябва да има на кола си закача клинчурък BMW-то. Даже имам и за служебката. Имам две връзки. Топ. За хибридна стъкло спрей. Аз съм много доволна. Не го очаквах. Буквално тя ме видя, вижка. Чакай! Може ли така? Може ли да се снимаш? Може ли? Викам, може. Само питах дали може да се чува. И тя вика, може, естествено, как чудом. Викам, чудесно. И много яко. Ще се гледам скоро, интересно ми е. Шли е там да застанем някъде на сянка, да изядем тези понички и после да се катерим някъде, да видим нататък какво се случва отново. Окей, добре. Айде вече да направим една страхотна секция за нашите бъдещи младоженци. Пък камо ли виж, мога да ни покарат и на сватбичка. Мисля, че достатъчно седяхме, видяхме много неща. Имаше дрифтове, имаше каранки на колите, състезания, предложения за брак. Беата, Кристо се снява в клип. Много любов за нея. В TikTok, да, за TikTok предполагам. Вече 5 часа сме тук, завряхме, Яко ни на печ. напечени, Изгоряхме. и си ходим. Надявам се този клип да ви е харесал. Ако е така, може да гледате и предния. Виждаме се! Май малко съм изгорял, не знам, на шапка, да я знам. Тук те съм изгорял, майко ми, ние сме лещи.